Ако за периода от 26 до 29 март сте в София по работа или живеете тук, заповядайте в Експо центъра, където сме направили щанда на Lexon, за да може да представим новите ни продукти от серията Borderline. PVC модулните огради са най-новия продукт в портфолиото на Lexon и се характеризират с това, че са с UV защита, което ги прави едно добро решение за ограждане на пространството в дома и градината. Те се предлагат в няколко размера, като това е модела Nevada, който е Nevada 1900, а тук са другите три модела от серията Borderline. Това е модел Nevada 1000, модел Калифорния и модел Arizona. PVC модулните огради са опаковани в този индивидуален кашон, където са поставени всички необходими елементи на оградата, както и един започващ метален стълб. Ако вие имате собствен бизнес и се интересувате от продуктите на Lexon, които искате да добавите към портфолиото продукти, които предлагате, свържете се с нас на контактите в сайта.